5 века човека на своя земя смазва не бил, но живеца на българщината е съхранил. Кажи ми как сега, когато уж сме свободни, в идеите ни родни има толкова рани прободни. Сега сме роби. Защо? Защото свободата е състояние не на тялото, състояние на душата. Фалшиви родолюбци дават грешната дефиниция. България, това сме ние, не политическа коалиция. Имам 7 очи, в нарила върховете и с тях гледам нагоре направо към боговете. Като родопите, произхода ми е в мистерия обвит. Аз съм българин и няма да бъда надвит. Миналото на народа ми е черно като на изток морето, но аз знам, че ще бъде светло като на Тракия небето. Нито комунисти, ни турци, ни византийци успяха. Те поробват телата, но остава пламък в сърцата. На 3 юли тази година аз и диджея Каша ще бъдем на Wake Up Fest. В невероятната обстановка на Родопа планина ще се опитаме с музика за пореден път да докажем, че българският дух е жив. Духа на дедите ни, духа на земите ни. И нека той бъде с нас напред във времето. 3 юли, Wake Up Fest. Ще се видим там.